свръхсложните общества, индустриалното и постиндустриалното, обществата, в които ние живеем сега, идентичността има множествен характер. В процеса на социализация индивида се научава да се справя с многото роли и съответно има множество идентичности. В структурата на идентичността може да се отдели индивидуалното и социалното ниво. И тук да подчертаем, че в нашата персонална идентичност тя е съвкупност от характеристики, които дават нашата уникалност. Докато социалната идентичност, това е резултат от онова, което ние отъждествяваме с очакванията и нормите в социалната среда, в която живеем. Тоест средата, която изисква от нас определени неща и ние искаме или не, понякога съзнателно вписваме нашите индивидуални действия в социалните изисквания на средата и обстоятелствата, в които ние живеем. В същото време, понякога, често това се случва, нашите индивидуални норми, нашите индивидуални представи и очаквания доста сериозно се различават понякога от обкръжението, което ни се налага. И в зависимост от това, какво е основанието за идентичност, професионална или етническа група, регион, политическо движение и т.н., може да се посочат най-различни типове социална идентичност. Ето някои от тях ще посоча. Професионална идентичност. Да речем, някой определя себе си като лекар, инженер, миньор и т.н. Етническа идентичност. Някой определя себе си като татарин, каталонец, грък и т.н. Регионална идентичност. Някои индивиди се определят като тексасци, като шопи, като тракийци, като доброжанци и т.н. и т.н. Политическа идентичност. Определянето на хората като демократи, либерали, националисти и т.н. и т.н. Искам да подчертая и следното. Етническата идентичност може да се променя. И в този смисъл процесуалния и ситуативен характер на етническата идентичност е особено виден и проличава в големите градове, в които хората живеят. И затова самоидентификацията на индивидите в една или друга група зависи от тези множество обстоятелства. Политически и правни норми, възможности за социална интеграция, ярко изразени етнически групи и т.н. и т.н. Във всеки случай искам да подчертая, че активизацията на етническата идентичност е свързана не с пробуждането на нещо, което дреме в нас, някаква способност, която дълбоко сме я затворили или закрили, а с наличие на определени ситуации, които обуславят определен тип и начин на поведение. И затова решаващо в проявата на етническата идентичност не е наличието на фенотипни характеристики, да речем език, религия, културни особености и така нататък, а значението, което тези признаци носят, тяхната натовареност в процеса на комуникация. Значи само в процеса на общуване, колеги, ние можем да проявим себе си като едни или други от нашата собствена идентичност. И затова само идентификацията като член на някаква етническа група или да се откажем от това, или да се присъединим, се определя от най-различни критерии. Да речем общ произход, понякога традиции, общи културни и поведенчески навици, съвместно търсене на бъдещо развитие или реализация и прочее, и прочее. И затова етническата идентичност се определя не само от външно влияние, колкото от самоопределение, самосъзнание на индивида. И тук идвам на акцента, който моите колеги ще развият. Аз само ще маркирам няколко неща. В края на 80-те години на 20 век в редица източноевропейски, бивши комунистически държави се наблюдава една етническа мобилизация. Особено, що се касае за една така сравнително изключително любопитна етническа общност, а именно това са ромите. В Централна и Източна Европа от векове наред е концентрирано на едно многобройно ромско население. То лесно се идентифицира, различава се от другите общности по своя начин на живот, по общото си образователно и квалификационно ниво, по формите си на заетост и прочее, прочее. Тази етническа мобилизация се дължи на няколко фактора. Първо, демократизация на обществата. Подчертавам това, защото
свободната изява на идентичност е възможна в тези общества само след 1989 година, когато до голяма степен свободата на словото, свободата на религията и самоопределението беше едно от ярките черти на новите демократични промени в Източна Европа, които възникнаха. На второ място трябва да подчертаем и не бива да забравяме, че в тези държави в Източна Европа имаме едно отслабване на държавността. Казвам това, защото институциите в много от тези държави не успяваха и все още не успяват да подкрепят най-уязвимата част на обществата. И тъй като ромите са едни от най-уязвимите в обществата, в които живеят, институциите на държавата не намериха начини и способи да защитят, да подкрепят и така нататък тези уязвими групи и в случая ромите. На трето място не бива да забравяме, че след демократичните промени 1989 година имаме една инвазия на националистически настроения в тези източноевропейски държави. Аз съм наблюдавал тези неща и в пределите на сегашна Русия, и в други държави. И трябва да ви кажа, че националистическите настроения са едно от най-така ярките реализации на идентичност, но с неприемливост на другите. И в този смисъл най-често тези националистически настроения на мнозинството от живеещите в тези държави започват да се дистанцират от чуждостта. И тези уязвими групи роми или други етнически общности са така наричани чужди, са наричани враждебни и това до голяма степен създава конфликтите и противоречията в тези общества. Нещо, което ние наблюдаваме и нещо, което ние не можем да не отчетем и не можем да не се опитваме да по някакъв начин да се преборим или да работим това нещо да не съществува. Тази етническа противопоставеност, този ярък бум на националистически настроения не е здравословен за което и да е общество. И на последно място искам да подчертая, че тази етническа мобилизация се дължи на историческите и културни особености на етническите групи, които наричат себе си роми и които до голяма степен представляват една екзотична част от многообразието на етнически групи в Европа. Това до голяма степен показва възможностите да се разширят и да се обогатят междукултурните връзки, културното многообразие и развитието на всички тези така важни и значими неща и черти в тези етнически групи, които могат да дадат това златно правило, че единството сред многообразието е най-добрата политическа форма на съществуване на народите в Европа. И тъй като аз така прекалих с времето, бих искал да завърша с това, че моите колеги ще продължат темата. Аз накрая може да взема отношение към завършването на панела и благодаря за вниманието, с което ме изслушахте.